Здравейте, приятели мои! Започва нашият йога уикенд в Красновски минерални бани и по-специално в комплекс Акватерми в Красново. Виждате колко е приятно. Леко неудобство е, че има ветрец, но той ще се отиде скоро. Тук за лятото е просто вълшебство. Ето го и лятното джакузи, и басейна. Имаме си дори и лятна парзалка. Това е лятната сладкарничка, която в момента си почива. Ето и нещо, което е наистина интересно. Силата на 4 елемента. Ето и нашата прекрасна просторна зала, в която тук 3 дни ще си правим тренировките, ще се учим и ще надграждаме всичко това, което ни е необходимо да знаем. Комплексът апартаментчета, уютни, с собствен паркинг. А за любителите на шаха имаме специално местенце, където могат да покажат своите умения. Ресторантът е изключително уютен. До вечера ще има танци. Имаме си басейн с топла минерална вода, съответно сауна, парна баня. И залечката, отоплена, просторна, очаква своите йога участници, за да започнем нашата тренировка. И какво от това, че навън е студено и духа вятър, щом сърцата ни е топло. До скоро!